Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 30 септември, сряда, в началото на емисията ни. Поглед към по-важното за деня накратко. Останете с нас. Обобщение на ситуацията в община Сандански по отношение на случаите на заразени с коронавирус от кмета Атанас Стоянов. Двама гръцки граждани бяха привлечени към наказателна отговорност от районната прокуратура в Петрич за трафик на хора. Днес се проведе редовно заседание на Общинският съвет в Сандански. Методи Бисерков е класиран на първо място в конкурса за длъжността директор на Исторически музей Петрич. Все още не е на нивата от миналата година темпът за погасяването на данъка върху превозните средства от страна на транспортните фирми в Петричко. Имаме добър колектив в отбора, очаквам да се представим на ниво и в утрешния матч. Коментар на старши треньора на ОФК Беласица Саша Симонович ден преди срещата с Литек Словеч. Кметът на община Сандански Атанас Стоянов коментира днес ситуацията в общината във връзка с заболеваемостта с COVID-19, както и обстановката в многопрофилна болница за активно лечение Югозападна болница. Атанас Стоянов открои като най-важен проблем липсата на достатъчно медицински персонал, но изрази надежда ситуацията да не се влошава от тук насетне. Подробностите в репортажа на Майя Алексова. По отношение на коронавируса, разбира се, изключително не само важен въпрос и темата е важна, тежка и сложна. Ситуацията е динамична. Вчера правихме среща с управителя на болниците, с кмета на Петрич, онзи ден отново. Сега нещата, общо взето има възможност ръководството на болничното заведение да поема пациентите до толкова, доколкото тези, които имат нужда да бъдат хоспитализирани. Предимно сложните и тежки случаи се поемат от болницата в Петрич, инфекциозно отделение, съответно и неврологично отделение. Две отделения, две COVID отделения в Петрич. Както и вие казахте, вътрешно отделение до голяма степен поема и случаите, които са свързани с грипни заболявания, особено сега есента, вероятно ще зачестят. Има 8 стаи допълнително, които са готови да поемат, не дай си Боже, нови случаи на COVID. А вчера го коментирахме с управителя на болницата, а съответно, да не дава Господ, в крайен вариант е бетон и тук е доктор Мегеров. Почното отделение в болницата в Сандански като супер резервен вариант. Проблема е не толкова стаите, проблема са кадрите. Най-голямият проблем са кадрите. В Петрич има лекари, които са над 70 години и в момента са в COVID отделение. Една също проблема с кадровата политика в здравната сфера е много голяма. Той е навсякъде, не е само в Сандански. И тук не става въпрос за някакво материално стимулиране, въпреки че община Сандански и община Петрич, каквото зависи от нас, каквото се е казало от болница, винаги сме гледали да бъдем максимално така адекватни, да реагираме бързо. Но истината е, че липсата на медицински персонал от лекарския до другия помощния персонал е най-голямия проблем и вероятно да продължи така, както се очертава и тази година и другата, това ще е най-големия проблем. Правихме среща преди две седмици, всъщност три седмици с министъра, новия министър на здравеопазването. Двамата кметове на общини и управители на нашата болница, като алармирахме точно този проблем. Именно липсата на кадри, защото Югозападна болница поема над 120 000 евентуално потенциални пациенти и общините Кресне и Струмяни. В момента изготвяме един анализ и едно писмо, което ще бъде и от двете общини, именно на министър на здравеопазването, за да търсим възможности не толкова за материално обезпечаване, по-скоро за кадрово. В момента най-големият тежкият случай е в община Гоце Делчев с неонатолози,
Този проблем частично пак е решен. За сега се удържа ситуацията, но е много, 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 много сложно. Много сложно. Дано да не стане критично. На следващата сесия предстои да бъде обсъдено решението във връзка с писмото, което кметовете на общините Сандански и Петрич ще изпратят до здравния министър Костадин Ангелов. Двама градски граждани привлече под наказателна отговорност районната прокуратура в Петрич. Причината е извършено от тях престъпление, а именно превеждане през границата на страната ни на група лица без разрешение по надлежния ред на властите. Досъдебното производство срещу гърците е започнало, след като на 26 септември през граничният контролно-пропускателен пункт Промахон Кулата от Гърция за България били незаконно преведени 8 мигранти от Сирия. За целта било използвано моторно превозно средство – автобус с български регистрационен номер. В резултат на предприетите действия по разследването са били установени извършителите на деянието – баща и син. Единият от тях е управител на фирма със седалище в град Пловдив, а другият работи като шофьор в нея. Понастоящем, след внесеното от прокуратурата искане, съдът им наложи мерки за неотклонение задържане под стража. Междувременно наказателните производства, образувани срещу 8-те сирийски граждани за незаконно преминаване на държавната граница, са приключили с споразумения. Те са се признали за виновни за извършеното от тях престъпление. На всичките са наложени наказания по 6 месеца лишаване от свобода с 3 годишен изпитателен срок и глоби в размер на по 100 лева. Днес се проведе редовно заседание на Общинският съвет в Сандански. В хода на дебатите местните парламентаристи коментираха по предложения с изключително сериозна обществена значимост. Сред тях изграждането на резервуари за питейна вода в селата Ласкарево и Катунци. На заседанието на Общински съвет Сандански днес трябваше да се разгледат много предложения, сред които и няколко наредби за управление на отпадъците на територията и за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги. Още в началото на сесията Яне Янев от РЗС предложи по-важните точки, свързани с наредбите, да бъдат изтеглени за следващо заседание или да се предвиди сесия, на която да се разгледат само те. И така, още в началото на редовната сесия дневния ред претърпя промени. Основните теми, които се засегнаха в питанията, бяха свързани с актуалните събития на територията на общината. Яне Янев отбеляза, че от няколко седмици в Сандански доста често се провеждат акции на жандармерията и че това нарушава спокойствието на гостите и жителите на града. Той предложи да се инициира заседание с участието на органите на реда и да се начертае конкретна стратегия, която да сведе до минимум тези акции. Кметът подкрепи идеята и пое ангажимент в най-скоро време да бъде организирана такава среща и да се търсят възможности за взаимодействие. Притеснение относно реорганизацията на дейността на пазара изрази от трибуната на Общинския съвет Георги Батев от ВМРО. По думите му, в пазарните за Сандански дни, понеделник и петък, се забелязва струпване на хора и коли в района на пазара, а това би могло да бъде предпоставка за пътни инциденти. Освен това, коментира и нерегламентираните сметища, върху които според него трябва да се въведе по-строг контрол. Явор Аргиров от Земеделски съюз изнесе информация и снимков материал за неправомерното използване на служебния автомобил в извън работно време и по време на годишен отпуск от председателя Николай Шаламандов. Аргиров предупреди, че ще сезира прокуратурата. Засегната бе и темата за спортната зала, която община Сандански подготвя. Според думите на кмета, тя трябва да бъде открита през месец ноември, но от съображение за сигурност и превенция от вируса, в нея няма да се провежда спортни събития, а само тренировки. На сесията стана ясно, че предстои подмяна на автобусните спирки в някои от селата като Дамяница и Лебница. Йордан Тушев повдигна въпроса с предстоящия зимен сезон и трудностите, които изпитват хората в по-високите села. Предложи да се осигури линейка, която да може да достига до трудно проходими места и която да бъде специално оборудвана за нуждите на хората. Решение бе взето за изграждането на резервуара за питейна вода в селата Ласкрево и Поленица, което се прие с 23 гласа за. Кметът поясни, че двете села имат нужда от такива резервуари, защото лятото изпитват големи трудности. Към момента за резервуара в Поленица предстои да бъде избран изпълнител и да се подготви проект за решение. На първо четене се прие и тарифата за таксите за водовземане от находищата на минерална вода в селата Спатово, Хотово и Лозеница.
Като точка от дневния ред беше избирането на управител на Стройкомтранс ЕООД. Единственият кандидат за поста беше Спаска Дамбова, която досега беше временно изпълняващ управител. Двама кандидати се явиха за участие в обявеният конкурс за длъжността директор на Исторически музей Петрич. Методи Бисерков и Тодор Тараков вече са заемали този пост през годините назад. Комисията, която проведе конкурса, класира на първо място Методи Бисерков. И двамата кандидати иначе са представили своите концепции за развитието на Историческия музей в Петрич през следващите 5 години. Настоящият директор на музея Сотир Иванов не се е кандидатирал за длъжността. Конкурсът за директор на Исторически музей в Петрич се насрочи с заповед на кмета Димитър Бръчков след съгласуване с Министерство на културата. Кандидатите за поста бяха двама бивши уредници на Петричкия музей – Методи Бисерков и Тодор Тараков. Комисия в широк състав, това число представители на Министерство на културата, директори на национални и регионални музеи, на синдикатите и на общинска администрация Петрич, класира на първо място Методи Бисерков, който към момента на провеждането на конкурса заема ръководна длъжност в отдел хуманитарни дейности на община Петрич. Методи Бисерков беше пък начело на музея в период от 1997 до 2000 година. Каква е концепцията ви за развитието на музея през следващите 5 години? Действително, мандатността е 5 годишна и в този 5 годишен период трябва да се свършат доста неща. Приоритетни са на първо място преки задължения, които проистичат от приемането, предаването на фондовете на Исторически музей, на документацията. Мисля, че има много, което може да бъде свършено по отношение на така вътреведомствената нормативна рамка, тъй като много промени се случват, те са много динамични, нещата свързани с музейното дело в България. Тази година, въпреки пандемичната обстановка, няколко от нормативните документа претърпяха промени. Например, имаше промени в наредбата за идентификацията, която Министерството на културата предстои да публикува. Тоест, по самите основни дейности, които трябва да извърши музея, има доста промени на национално ниво и те трябва да бъдат отразени. Другото, което належащо и за което работим в рамките на тази година, е актуализиране на правилника, който е за дейността и устройството на Исторически музей. Надявам се с подкрепата на общината, на кмета на общината да приключим и с този процес по актуализация. И от тук на сетне вече може да говорим и за по-така важни и интересни неща, като например това, което трябва да свършим по отношение на обектите на Исторически музей. Знаете, към момента Исторически музей управлява Самуилова крепост, управлява къща Ванга и Хераклея Синтика, античен град, който тази година в юли месец с решение на Министерски съвет бе предоставен за 10 годишно безвъзмездно ползване от страна на община Петрич. Там предстои реализация на един наистина много мащабен проект, който, част от дейностите, на които вече са започнати, имаме предварително изпълнение на някои от тях и се надявам, че с това, което може Исторически музей като експертиза и това, което общината е поела като ангажимент при изпълнението на този проект, съвместно да превърнем наистина античния град Хераклея Синтика в онова световно богатство, за което досега коментираме, но като че ли му трябва още малко, за да получи този статут. Мотоциклетист самокатастрофира в село Ключ. Инцидентът е станал вчера при вечер. 30-годишният водач от селото, движейки се с несъобразена с пътните условия скорост, се блъска в крайпътен електрически стълб от бетон. С охлузване на десен глезен е пострадал мотоциклетистът, който е настанен за наблюдение в болницата. Бързо производство за извършено престъпление е образувано и срещу 63-годишен гръцки гражданин, който след полунощ на граничният контрол пропускателен пункт Кулата при влизане в България е установено, че управлява товарен автомобил след употреба на алкохол. С техническо средство Дрегер е отчетено наличието на 1,48 промила алкохол в издишания въздух. Водачът е задържан с заповед до 24 часа.
В Петричко все още не е на нивата от миналата година темпът за погасяването на данъка върху превозните средства от страна на транспортните фирми. Има регистрирани над 4000 товарни автомобила, но икономическите последствия от COVID-кризата оказаха влияние върху заплащането на налога. Недобори в общинският бюджет се очакват и по отношение на патентния данък, тъй като някои фирми пуснаха декларации за преустановяване на дейността. Това уточни в отговор на наши въпроси директорът на дирекция местни данъци и такси Илиан Цветков. Нормализира се процесът за погасяване на местните налози от данъкоплатците в община Петрич. При данък сграда и такса битови отпадъци е компенсиран вакуумният момент от средата на годината, когато бяха актуални ограничителните мерки заради COVID-19. Икономическите последици обаче се усещат още при данъка за товарните автомобили, откъдето идват основно недоборите. Ами бих казал да. В началото, особено март месец, когато бяха предприети мерките, бяха ограничени достъп и имаше апели, нали, за да не се посещават местни данъци и такси, сгради, където се събират много така хора на едно място. Имаше едно забавяне. В последствие, когато мерките, нали, бяха малко така пооблегчени, смея да кажа, че в значителна степен успяхме да наваксаме това изоставане, което се наблюдаваше в рамките на март и април. Така че към момента мога да кажа, че приходите са на задоволителни нива, предвид ситуацията, която е, нали, в страната и в целия свят. В предходен разговор, господин Цветков, казахте, че недобори се инкасират основно заради факта, че много транспортните фирми срещнаха затруднения в работата си точно предвид икономическите събития около COVID-19. Сега нормализирали се, имайки предвид обстоятелство, че в община Петрич има регистрирани много такива. Ами да, действително, при нас това е пак особеност. Една значителна част от приходите идва от данъка върху превозни средства, предвид многото регистрирани транспортни фирми. Мога да кажа, че не се е задълбочила ситуацията с тях. Тоест, тези недобори, които бяха март и април месец, в момента са в по-малък размер. За съжаление, не са стигнати нивата, които са били от предходната година, да речеме. Има така лек спад, но мисля, че от другите данъци ще се компенсира това нещо. Въпросът е наистина, след като мине тази криза икономическа, да може тези фирми действително да заработят, защото този данък той се дължи и в рамките на, ако не тази година, до другата година би трябвало да се платят нещата. На това разчитаме ние. Какви са сроковете сега, които са важни да знаят данъкоплатците? Ами данъкоплатците е важно да знаят, че сроковете са първата вноска се плаща до 30 юни, защото има такива въпроси, след което ако тя не е погасена до 30 юни, съответно се начисляват за тази непогасена сума и лихви. Другата сума, другия период е до края на октомври месец. Съответно това е втората вноска. Ако тя също не бъде погасена, отново започват, нали, да се начисляват лихви, след като са пропуснати тези срокове. Очакват се недобори и по отношение на патентния данък, защото много фирми са подали декларации за спиране на дейността, но това перо няма да окаже решаващо влияние върху приходната част на общинският бюджет, коментира още Илиан Цветков. Имаме добър колектив в отбора. Очаквам да се представим на ниво и в утрешният матч за Купата на България срещу Литекс Ловеч. Това коментира в интервю за телевизия Запад старши треньорът на общински футболен клуб Беласица Петрич Саша Симонович. Той даде висока оценка за представянето на тима до момента. Има умора, но и хъс за победа, допълни още Симонович. Няма контузени играчи от отбора на Беласица Петрич, за съжаление обаче има един наказан от предходния матч. В тази връзка не се очаква да претърпи сериозни промени титулярният състав, който ще излезе на терена на стадион Цар Самуил утре в среща за Купата на България срещу Литекс Ловеч. Ще се стремим да сме стабилни на терена и да играем добре, коментира ден преди срещата старши треньорът Саша Симонович. Състоянието е добре, резултатите, които се получават в момента, нали, доста са добри за нашия отбор. Така че утре ще излеземе с настроение това мач да го изиграеме. Както знаете, отбора на Литекс е от по-високо ниво по принцип. И така ще се опитаме да направим един хубав мач. Да видим до къде сме стигнали ние с така нашето изграждане на отбора. И се надявам да зарадваме публиката. Това е най-важно нещо, което е.
Промените ли нещо по отношение точно мястото на всеки един от футболистите на терена? Ще има ли нови имена в състава? Тактиката ще бъде ли променена предвид съперник? Ние не имаме много голем избор, където може, да можем да така да правим големи промени, нали? Имаме едно наказание от предишния матч по принцип. Така че при всички проблеми ще влезе нов човек по принцип на тази позиция. Мисля, че ще търсим това, където го показваме от начало на първенство, нали? Всеки един от футболистите така да излезе максимално мотивиран. Имаме нужда, нали, от това да се белясти така да показва добра игра. И мисля, че момчета са мотивирани и няма какво да губим. Един матч си играе, домакини сме. Да, на фона на публиката, нали, която идва и ни помага всеки матч. И ще видим, по-добре да победи, надявам се да сме ние. Офанзивно, дефанзивно или чисто тактически в хода на играта ще се преценява като как да се движи и цяло отбора? Ние няма как да кажем сега, че сме фаворити, нали? Пак да. Идва един добър стойностен отбор с добър треньор, добри млади футболисти. Но няма да се пазим през цялото време. Не. Просто ще се опитаме да играем това, където го играем. Ще видим по време на матча как ще тръгне матча. И така, няма какво чак толкова да криеме, както се казва. По отношение на първенството и силното представяне, поне до момента, на отбора на Беласица, как успяхте да ги мотивирате момчетата да постигат тези резултати, наистина стабилно присъствие на терена? Още при идването ми, нали, когато дойдох Петрич, така първите разговори, които водихме с момчета, си казахме, че трябва нещо да направим позитивно, както се казва, да, нали, за един спортист е хубаво да има определени цели. И това, където го коментирахме с ръководството, нали, Беласица минала година завърши на 10-то место. Да подобриме представането, да подобриме и класирането. И по време на работа, нали, с момчета, така успехме така да има едно доверие между нас. И самите момчета да са убедени това, където го правим, че ни носи успех. Това е много важно нещо. Показват го и се радвам за това, защото това е основното нещо. Футболисти да повярват на треньора. Това е и леко по леко вече с така всеки изминалия матч. Го виждам това, че се подобрява и колектив вътре, и самата игра, и отношението. И ще видим докъде ще стигнем. Матчът за Купата на България между Беласица, Петрич и Литекс е утре от 17 часа на стадион Цар Самуил. Домакините ще имат предимството, което им дава огромната подкрепа на публиката тук. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната през следващите 4 дни. Четвъртък през деня ще бъде предимно облачно, а слаби превалявания от дъжд ще има на места в северната половина на страната, по-късно през деня и по южното Черноморие. Ще духа слаб западен вятър. Температурите ще бъдат между 16 и 21 градуса. В петък температурите сутрин ще бъдат от 7 до 12 градуса. През деня ще се затопли и след обяд максималните температури ще са от 22 до 27 градуса. Облачността ще бъде незначителна до слънчево време. Повишението на дневните температури ще продължи и в събота и неделя. През първия ден максималните стойности ще бъдат от 25 до 30 градуса, а в неделя от 28 до 32 на места и градус 2 по-високи. В понеделник времето остава топло и почти без валежи. Облачността ще бъде променлива. Слаби превалявания от дъжд ще има само на отделни места на запад. Максималните температури ще бъдат между 28 и 33 градуса. Така в събитие видяхме по-важното с дата 30 септември. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер в компанията на телевизия Запад. С още новини от Петрич и Сандански ни очаквайте отново утре.